Привет! Вие сте спонсор и въобще подкрепяте цялото събитие Дни на кариерата в това му издание. Две думи за компанията, ако може. Привет! Драго ми е да съм тук. Аз съм Георги Бачев, e-commerce директор на PFS и управляващ директор на PFS България. Компанията се занимава с цялостни e-commerce решения, end-to-end. Просто пример давам, Пандора, да кажем, са наш клиент. Идват и казват, нашата стока искам да я продавате. Ние взимаме стоката, стои на склад при нас в Белгия. В Белгия в Лиеш има стока за над 5 милиона долара, щатски долара на Пандора. Правим уебсайта с достатъчно добро качество. Поръчките стават на нашия уебсайт, след това се изпращат от нашите хора, пакетират се и се изпращат от нашите хора. Нашите кол-център агенти тракват къде е стоката, след това събираме обратна връзка. Това, което клиента го интересува, е да имат добър марджин. И да им дадем добра обратна връзка за това дали техния продукт работи и защо не работи. Тоест затворили сме цикъл около предоставянето на една абсолютно пълна e-commerce услуга. Тук е важно да се обележи, че в България се занимаваме само с разработката на уебсайтовете на този етап. Градим и client services екип, но сме още в много, много ранен етап. Та, ако ние в България не успеем да направим правилен уебсайт с достатъчно добро качество, достатъчно добър маркетинг и SEO, то поръчки няма да има. И оттам нататък цикъла няма да успеем да го затворим. Така че много държим на качеството и на правилните хора в нашата компания. А защо решихте да подкрепите събитието днес? Ами, има бизнес страна, има и персонална страна. Бизнес страната е, че искаме да намерим точно тези правилни млади хора, които да обучим, чийто талант да изградим и надградим и да стигнем до момента, в който имаме наистина хората, които милеят за компанията и за бизнеса и успяват да работят и се кефат на работата си. Това е изключително важно. Персоналната страна е, че аз също при 7-8 години съм бил в същата позиция. Junior програмист, търсил съм работа, искал съм да намеря правилното амплоа, моето място. И такива събития много помагат на хора като мен преди 7 години да израснат. И както казах на откриването, щом аз съм успял, защо някои от тези хора около нас да не успеят? Това искаме да насърчим в младите хора. Среда за IT, за IT, BPO и телекомуникация в България в момента има страшно голяма, страшно много работа има. Сега е момента да се развиваме. Сърдечно благодаря за отделеното време и за много интересните отговори. И аз благодаря, всичко добре и успех на формата. Мерси.